Какво е безглутенова диета и за кого е подходяща тя? Кои храни са забранени и кои позволени при нея? Ще научите отговорите на тези и други въпроси, ако останете до края на видеото. Но преди да започнем, отново ви напомняме да се абонирате за канала Моето здраве и да активирате камбанката за известия. Безглутеновата диета представлява хранителен режим, при който се избягва консумацията на храни, съдържащи в себе си протеина, наречен глутен. При откриване на непоносимост към него, най-често с помощта на кръвни тестове, лекарят ще ви препоръча този хранителен режим. Как да разберем дали страдаме от непоносимост към глутен? По-бързият и по-скъпият начин е да си направите изследвания на имуноглобулините и да проверите дали имате непоносимост. Побавният, но по-евтин начин е да опитате безглутенова диета. Ако имате някаква непоносимост към глутена, при изключването му от менюто, ще свалите килограми и цялостно ще подобрите здравословното си състояние. За да се уверите, че даден продукт има или няма глутен, винаги проверявайте собственоръчно етикета. Там производителите трябва да са показали наличието на ядки, млечни продукти, соя и глутен, така че търсете тази важна информация на етикета. Забранени храни при безглутеновата диета. Пшеница, ечемик, ръж, булгур, кускус, гриз, бира, хляб и хлебни изделия, спагети, макарони и други продукти от зърнени култури. Разрешени храни при безглутеновата диета. Всички видове месо за готвене, което може да се приготви варено, печено или пържено. Боб, леща, грах. Ядки, плодове и зеленчуци. Мляко и млечни продукти. Много зърнени храни също могат да са безопасна част от безглутеновата диета. Такива са ориз, царевица, амарант, лен, елда. Безглутеновата диета е подходяща единствено за хората, които имат доказана непоносимост към глутена. Обикновено тези лица трябва да спазват режима цял живот, тъй като елиминирането на фактора, провокиращ симптомите, води до възстановяване на лигавицата на тънките черва, нормализиране на теглото и спиране на симптомите. Заболяванията, при които се препоръчва спазването на безглутенова диета, включват целиакия. Представлява възпалително заболяване с хроничен характер и автоимунен произход, като причините за развитието и отключването на болестта не са напълно изяснени, но непоносимостта към глутен се предава в поколението. Чувствителност към глутена, без наличието на целиакия. Това е чувствителност, наподобяваща целиакия при някои пациенти, като липсват лабораторни и образни данни, характерни за диагностициране на целиакия. Алергия към пшеница. Както всяка алергия, и тази към пшеница остава с неизяснен произход, но крие сериозни рискове от поява на тежка реакция на свръхчувствителност, изискваща спешна медицинска намеса. С течение на времето хората, които са на диета без глутен, виждат значително редуциране на симптомите или изобщо нямат такива. Стриктното спазване на диетата при повечето пациенти води до ефективно облегчаване на проявите и намалява необходимостта от прием на медикаменти. Безглутеновата диета е безспорно най-доброто, ефективно, безопасно и относително лесно за изпълнение лечение при целиакия, непоносимост или свръхчувствителност към глутена. Лечението чрез безглутенова диета се прилага само при наличието на съответните показания и получени препоръки от лекуващия лекар. Тъй като елиминирането на храните, съдържащи глутен, води до намаляване на източниците на определени витамини, минерали и важни вещества, при много от пациентите се препоръчва допълнителен прием на подходящи витаминни добавки. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook. Благодарим ви за доверието.